Не знам какво прави той, но няма просто така да влезеш в виколата. Не знам какво друго да направя. Знам, че той никога няма да чуе. Но ако има поне 1% шанс да спрем това, което идва, ще бъде на това парти. Не е като да имаме решение, което да падне от небето, нали? Чарли! Мамка му, Емили! Чакай, добре ли си? Добре съм. Направихме го. Най-накрая стигнахме до Сера. Тя вява в теб, тя вява в изкуплението. Иска да намерим именно решение с Ада. Тя ще ни помогне както може, но първо трябва да кажем на Ада да отменят атаката и... Какво? Виж прекрасно, че Рай иска да помогне сега, но мисля, че е твърде късно. Вокс има всичко, от което се нуждае. Той опетни репутацията ни и е напълно очерня ангелите. Той дори хвана Енджел да закаже пред телевизията, че изкуплението е шега. Ще отнеме много повече от думи в този момент, за да убедим някого. Да видиш, значи да повярваш, що се отнася за тях. Тогава ще им покажем. Ако Ада може да излучи Рая, аз съм сигурна, че можем да направим същото, но обратно.